Темата на моето послание тая сутрин е най-великото обещание. Или великото обещание. Ние сме чували за великото поръчение и сме говорили много за него, нали? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Исус веднъж го питаха, коя е най-великата заповед? Хората искаха да знаят, кажи ни най-великата заповед да изпълним и да бъдем угодни на Бога. Обаче има и едно място, където Исус, според мен, даде едно велико обещание. И това велико обещание е за всеки един, който вярва в името на Исус. И дори са те, които не вярват в Него, понеже Исус призовава хората към себе си. И когато прочита този пасаж, искам да си отговорим на няколко въпроса, за да бъде това послание толкова близко до нас, че да стане част от нас, и ние да разберем, че Той е за всеки един от нас. И за всеки един дори, който не познава Исус. И за това ние да се молим за хората, които са чули за Исус, но ние знаем, че те не ходят с Исус. Или пък вече просто не са в църквата. Или пък те, които обичаме, ама знаем, че живота им не е в ръцете на Господ, понеже те не са го предали. Човек трябва да каже, Господи, хвани ме, вземи ме и работи чрез мен, за да бъде Господ този, който да работи чрез живота на един човек. Просто Бог ни дава свободна воля. И те въпроси са следните. Въпросите на ККАЙКО. Къде, кога, кой, какво. Всички тези въпроси. Когато четем Словото, ние трябва да се отговаряме на такива въпроси. Аз самия в служението, което водя Нова надежда България, ако искам да реализирам, да осъществя нещо, искам да отида някъде да послужа на хората, ако искам да отида в чужбина, да послужа там, да се върна, ако искам да направя нещо, лагер, семинар, конференция, аз трябва да се отговоря на тия въпроси. Къде? Кога? Нали ще го направим? Как ще го направим? Означава, имаме ли пари? Нали? Как ще го направим? Имаме ли хора? Нали? Кога? Къде? Кой? Кой ще го направи? Аз ли ще го направя само като човек оркестър или ще имаме цял екип от хора, съработници? Тоест, ние трябва да се отговаряме на тези въпроси, дори когато четем Словото. И нека да прочетем този пасаж. Брат Петко ни води в хваление и много песни говореха за това, за което, нали, ние днес ще прочетем. Това е 7 глава на Евангелието от Йоан. И се казва следното тук, в 7 глава на Евангелието. А в стих 37 на 7 глава на Евангелие от Йоан. А в последния ден, великия ден на празника, говорихме за великото поръчение, великата заповед, най-великата заповед, а тук се говори за великия ден. Не само един ден, но най-великия ден на празника. В последния ден, великия ден на празника, Исус застана, той се изправи, се казва друг превод, той се изправи, издигна глас и каза, друг превод се казва, и извика със силен глас. Той не просто говореше тихичко в поучение, той извика със силен глас. Ако някой е жаден, нека дойде при мен и да пие. Ако някой вярва в мен, реки от жива вода ще потекат от утробата му. Както казва писанието. А това каза за духа, когато вярващите в него щяха да приемат, защото Святия Дух още не бе даден, понеже Исус още не беше се прославил. Слава на Бога! Вижте това обещание. Какво Исус просто, той не застана да каже, елате тихичко да ви кажа нещо съвсем лично. Елате всичко да ви кажа нещо и получавам се. Днете аз ще ви получа на нещо хубаво. Той застана сред народа с едно един голям парад. И извика със силен глас, ако някой е жаден, нека дойде при мен и да пие. Ако някой вярва в мен, реки от жива вода ще потекат от утробата му. Като каза това, както казва писанието, той много пъти цитираше, като казваше писано е и казваше стихове. Писано е и казваше стихове. Обаче тук той не цитира стихове. Няма да казва писано е, но казва просто както казва писанието. И човек трябва да се сеща кое писание е това. И да трябва да търси в писанието къде се говори за това. И ние ще обърнем внимание на това нещо.
А това каза Йоан, Йоан години след това, пишейки това Евангелие, Святия Дух му напомня и му каза, а това каза за Духа. Той каза за Духа, Святия Дух, когато вярващите в Него щяха да приемат. Защото Святия Дух още не беше даден, понеже Исус още не беше се прославил. И така, нека започнем нашите размишления. Понеже това е нещо много силно, едно велико обещание за всеки, който вярва и всеки, който има нужда от това, което Исус говори. Той говори, някой жадува ли, някой жаден ли е да дойде при мене? Значи, това твърдение ще е или наистина на Господ Исус Христос, или Той ще е Господ и Бог, или Той трябва да е с такова едно твърдение най-големият религиозен шарлатанин. Разбирате ли какво казва той? Той просто застава и казва, ако някой жадува. Обаче, нека да видим какво е станало, защо той казва това. Кога става това? В последния ден, великият ден на празника. В последния ден, великият ден на празника. Малко по-рано, когато четем това Евангелие, неговите братя чуха, че вече се организира и ще се прави празника на шетро разпъването. Това е празника на шетро разпъването. На евреите го наричат Сукот. Също има един филм, който се казва Ушпизин. Може някой да го е гледал. Там се показва как те празнуват Сукот или празника на шетро разпъване. Той празник е бил много особен за евреите. Той е бил празника на събирането на последните плодове от жътвата. Той е бил празника на голямата радост за тях, понеже жътвата свършва. Ако деня на Петдесетница е празника на 7-те седмици, и това е началото на жетвата, когато се събира ечемика, да се, нали, събират се всички житни растения, житото се събира, ечемика се събира, понеже тогава ще има хляб, хората какво да ядат, ще има какво да ядат, то този празник, празника на шетро разпъване, е последният празник на края на жетвата, когато всичко се събира, всички плодове, грозде, всеки плод, вече и тогава този празник е празник, в който евреите казват, Господ ни даде всичко. Ние празнуваме с голяма радост, понеже Той ни снабдява с всичко, с храна, с вода, с всичко. Той е нашия снабдител. И всъщност евреите по традиция са започнали да празнуват този празник, за да отбележат колко велик е бил Господ в пустинята за тях. В пустинята, като бяха гладни, Той им даваше хляб от небето. В пустинята, като бяха жадни, Той им даваше от вода, от камък. Казва се, от камъка текна вода, като река. В пустинята, ако имаха нужда от защита, Той им беше облак, стълб от облак, облачен стълб през деня, огнен стълб през нощта. Тоест, Той им беше защитата. Пустинята, се казва, не им, нито дрехите му вяхнаха и се скъсаха, нито обущата им се скъсаха. Господ им беше защита, снабдяване, той даваше вода, той им даваше храна, той снабдяваше всяка тяхна нужда в едно просто невъзможно място. Пустиня. Там няма къде да отидеш да купиш, нали? Може ли да купиш нещо в пустинята? Има ли мол, има ли Кауфланд? Няма. Само Господ беше източника на всяка тяхна нужда. Просто Той снабдяваше всяка нужда. И това, с този празник, Той ми казваше да празнуват с радост това, че те са получили всичко, имали всичко, всяка нужда е снабдена, всеки отговор на всяка молитва е даден, защото Господ е техния източник. И в същото време, евреите според традицията, аз четах малко за този празник, така са празнували това по времето на Исус. Значи, 7 дена празнуват. 7 дена, не един ден празник. 7 дни празник. Радват се, посрещат гости в едни такива малки шатрички. В едни като палатки. Правят си палатки с палмови листа отгоре. Украсяват си ги, готвят си в къщи някъде, но изнасят храната навън в малки палатки. В шатри. Слагат вътре храната, който дойде на гости. Ако дойде някой на гости, веднага го вземат, нахранват го, напояват го човека, защото той е гост. Все едно са в пустинята. И по този начин те дават благодарност на Бога за цялото снабдяване, което Той им дава. И на седмия ден се казва първосвещеника, заедно с всички левити, които са от него, нали, служителите,
отивали до, нали сме чели за Силоамската капалня? В Атика. Отивали до Силоамската капалня, като то е било един голям басейн с стъпала. Хората влизали вътре, къпили се, Бог ги изцерявал, чудеса правил, Исус правеше там чудеса на изцерение. И тогава те отивали на Силоамската капалня, заедно с стомни, а първосвещеника носил златна стомна, златна кана. Наливали вода от Силоамската капалня, отивали обратно в храма, в големия двор на храма, и на алтара изливали всичката вода и правили принос воден или воден принос. Това било жертва. Те принасяли вода, изливали водата и казвали: Ти, Господи, не стана източник на водата в пустинята. От Тебе получихме вода да пием. Заради Тебе не умряхме. Заради Тебе не останахме жадни. Ти ни даде вода. Ти ни дава живот. Живота е във водата. Нали? И те отивали в храма, изливали всичката вода на алтара и хвалили Бога. И точно тогава Исус гледа тая процесия, вижда какво правят те. На седмия Великия ден свещениците отиват там, изливат водата и той става и почва да вика: Ако някой е жаден, нека дойде при мене. Значи всички са се фокусирали върху това да правят тая жертва с водата и да кажат: Благодарим ти, Господи. А той става и казва: Ако някой е жаден, нека дойде при мене. Ако някой е жаден, нека дойде при мене и да пие. Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от отровата му. Значи това е кога? На празника. Къде? В Йерусалим. Кой го направи? Исус направи това нещо. Просто ние трябва да бъдем вярващи, които знаем, че отговора на всяка наша нужда е в Господ Исус. И дори понякога ние вярващи имаме тая заблуда. Понякога ние просто като вярващи живеем в свят, който ни казва да бъдеш щастлив, да си удовлетворен, да бъдеш вътре, нали, спокоен, да имаш удовлетворение, да се чувстваш спокоен за живота и за децата си, да имаш спокойствие в семейството, а не трябва ти това и това и това и работата и образованието и кариерата и мъжете, секса, жените, парите ли, какво, не знам, различни неща. Но днес в света, ако човек има различни заблуди за това какво наистина му носи удовлетворение и щастие. Исус каза следното: Ако си жаден, значи ключът към удовлетворение на най-вътрешната нужда в живота на човека е жаждата. Трябва да си жаден. Трябва аз да съм жаден. Трябва ти да си жаден. Човек трябва да има жажда. И Исус каза: Ако си жаден, ела при мене. Има просто в човешкото сърце една дълбочина на празнота. В човешкия живот има дълбочина на празнота, като кухина. И тя не може да бъде запълнена с нищо, освен с Исус. И с жажда по Него. Има просто в човешкия живот едно особено чувство на неудовлетворение. И купнеш за нещо. Днес хората си пълнят живота с какво ли не, за да се чувстват специални. Нали, всичко около нас е: Вземи си това, ти го заслужаваш и ще бъдеш удовлетворен. Ще бъдеш специален. Ще се чувстваш като част от елита или част от една група хора. Младите, старите, малките, големите имат различни купнежи. Преди 2500 години Александър Велики, който тогава обединява гръцките племена, и той е бил под заплахата на Персийската империя. Персийската империя се е простирала по целия познат свят. От Индия до България. Всъщност България, днешна България, за определен период е била част от Персийската империя. Наследниците на Персийската империя са Иран. Тъй че просто може да разберем защо имаме проблеми и там сега. Нали? И когато Александър Велики просто завладява тогавашна Гърция и решава да воюва с Персия, той има мечта да завладее целия тогавашен, абсолютно целия познат свят. И той тръгва да завладява и за 12 години Александър Велики
завладява целия, абсолютно целия познат свят. Няма нищо, което да е останало незавладяно. Нито един град, нито едно царство, нито един народ от познатия свят, той не е оставил незавладяно. Всички е познат свят. Европа тогава е била, хората живели в пещери, докато дойде Римската империя. Просто нямало какво да прави. Той в Европа завладява гръцките племена и тръгва да завладява на изток. Не на запад, а на изток, понеже на изток е било цивилизациите и културата. И като завладява чак до Индия и стига там до Индия, той се спира и се казва, че историците записват, че той почнал да плаче. Да плаче, защото казал, вече няма нищо, което да остана да не е завладяно и няма какво повече да завладява. Тоест, човешкото вътрешно естество, то е глад за някакво удовлетворение, за нещо, не стига, не може да се постигне с нещо, което още да получа, нещо още да взема, нещо още да имам, нещо още да изям, нещо още да завладея. Каквото и да прави човек, не може да се настържи крастата, понеже това място на празнота се изпълва само от Исус. Слава на Бога! Просто това и Александър Велики е бил според историците най-великата личност в историята на човечеството, геополитически със значение, геополитическо, понеже от неговото завладяване на тогавашния свят става така, че културата и езика и литературата на гръцки език се разпростира толкова много, че и заради това ние е написан Новия завет на гръцки в оригинал, понеже само гръцки се е говорило, с изключение на латински, който е бил официален език в Римската империя. Той е бил като английски език тогава. И този човек е разбрал, че той не може да бъде удовлетворен с всичко, което е завладял. Разбира се, ние казваме, ама ние днес имаме други неща. Може човек да каже, не, ти не разбираш, ние живеем в модерен свят. Днес ние, хората, можем да удовлетворим себе си с много други неща. Децата ни, вярващите деца, ние много пъти аз забелязвам, вярващи деца, не ги учим толкова да живеят на вяра, а ги учим, трябва да учиш и да се образоваш, което е ценно според Библията. Но ним казваме, колкото повече образован, толкова по-добра работа, толкова повече пари, толкова по-добре ще бъдеш. И после се чудим, защо децата ни растат и ние ги възрастяваме и те, много от тях, въобще не се молят и не търсят Бога. Ми ние само това им приказваме. Повече знай, повече образование, повече, някои са в спорта пък. Повече спорт, повече сила, повече красота, повече популярност, по-удовлетворен ще бъдеш. Повече пари, повече храна, повече това, и по-специален ще бъдеш. Повече хубави жени, повече секс, мъжете са луднали по това, затова толкова много мъже, млади, малки, големи са пристрастени към порно в интернет, към списания порнографски, към изневеряват на жените си, напускат семействата си, защото мъжа в него е създадена една празнота от Бога и само Исус може да удовлетвори. Няма друга. Само Исус. Той каза, ако някой жадува, някой жаден ли е? Трябва да има жажда. Някой жаден ли е? И при жените може да е различно, нали? Чувство на безпокойство и несигурност. И някой си казва, то само да се оженя. Само да се оженя. И като се ожениш, ще се успокоя. Е, оженя ли се? Как е? Спокойна ли си? Ха. Някой казва, само да родя. Дечица, като се родя, децата, те ще са ми мира. Спокойствието. И как е? Родихме ли деца? Примерно. Родихме. Как? Спокойни ли сте? Децата не са спокойствие. Децата са отговорности и какво ли не още. Тоест, ни деца, ни работа, ни секс, ни завладяване на територии, ни пари могат, но някой ще каже, а не, повече от тия неща, те ще ни успокоят. Повече пари те ще ни направят по-спокойни, повече имот, по-доволни ще бъдем. Едва ли, аз имам и съседи отдолу и те имат имоти. Аз наемам апартамента на тях, те имат 3 или 4 апартамента, където аз живея. Всеки месец се карат. Всеки месец. Знаете ли какви скандали правят? Жена ми може да ви разкаже. Всеки месец. Аз предснявам, че понякога сина може да убие бащата или бащата съня. По начина, по който си викат. Имотите са тяхни. Имам другия съсед отдолу. Той също има 3 апартамента.
Като го погледна, света му е крив винаги. Защо? Защото нищо не може да запълни празнотата в теб, освен Исус. Но затова трябва да има жажда. Понякога ние жадуваме за различни неща, но те не са Исус. Дори вярващите, дори на едно място Господ говори на своя народ. И какво правим ние вярващите? Търсим да заместим жаждата за Исус с нещо друго, защото сме много интелигентни или много образовани. На едно място в Йеремия Бог говори на своя народ и казва следното. В втора глава на Йеремия той казва следното. Така казва Господ, това е състоянието на много вярващи днес. Така казва Господ, помня за теб милението ти, когато беше млада, любовта ти, когато беше невяста. Как ме следваше в пустинята, в незасята земя? Е, това е за което са празнували евреите в шатор разпълне. Ходили в пустинята, незасята земя, в пустинята. Но Господ източника им на вода и на храна и на всичко. И той казва за народа си. Помнят, значи, като беше млада, т.е. тия години ранни, когато ти повярва, когато ти ме позна, когато започна да ходиш с мене, как билееше за мене. Обаче нещо се промени. И той казва, Израел беше свят на Господа. Гледайте, когато той казва, като ме следваше в това милеене, той копнеш за мене, млада, любовта ти към мене, първата любов, невяста си ми. Господ казва, че ние сме неговата невяста, църквата. В незасята земя Израел беше свят на Господа, първи от рожбите му. Всички, и вижте какво ставаше, всички, които го пояждаха, бяха сметнати за виновни. Зло ги постигаше, казва Господ. Така много пъти е с вярващите. Тръгнат да търсят Господа, да следват Господа и виждат благословенията, милостта. О, появява се някакво изкушение. Сега по-ценно е това. Сега, освен Исус, добави много нещо друго. Освен Исус, добавете и нещо, си какво си. Без значение какво ще е то. Дори днес вярващи им се казва, трябва да бъдете като модерни, като света. Да привличате хората, да сте привлекателни за тях. И те измислят. В църквата, нали, ще не докараме малко повече музика. Всичко ще бъде много привлекателно за младите. Ще ги учим как да бъдат, нали, модерни. И какво ли не, но не ги получава, да кажем, бащата, майката или семейството, или пък в църквата, не им се говори с това, че източника на всичко, което имат нужда те е Исус. На много места е така. В нашата църква, благодаря на Господа, брат Симеон просто стои здраво на Словото и получава Словото. Ако някой нещо ни харесваме, трябва да погледнем Словото. Вярно ли е това, което той получава? Говори ли истината? Ако истината, трябва да кажем, Господи, наистина, това е Словото ти. Ние трябва да се привържем към Тебе, към Твоето Слово. Но какво ставаше тук? Всички, които го пояждаха, бяха сметнати за виновни. Зло ги постигаше, т.е. защита. И тук по-надолу той казва, така казва Господ, каква неправда намериха в мене бащите ви, че се отдалечиха от мене? И ходиха след суетата и станаха суетни. Нито казаха къде е Господ, който ни изведе от египетската земя. И тук се казва следното. Който ни води в пустинята, през странна и пуста земя пълна с пропасти, през страна безводна и покрита с мрачна тъмнина, през страна, по която не минава човек и където човек не живееше. И ви въведох в плодородна страна. И той казва, какво направи Божия народ? Следното. Защото две злини стори моя народ. Изоставиха мен извора на живите води и си издълбаха водоеми. В друг превод се казва, издълбаха си кладенци. Пукнати водоеми или пукнати цистерни, в друг превод се казва, които не могат да държат вода. Вижте какво правим ние понякога вярващи. Исус ни казва, който е жаден да дойде при мене, да пие от мене, да търси мене, да дири мене, да се моли на мене, да търси моето лице, аз ще дам на който вярва в мене
От отровата му ще потекат реки от жива вода. Много пъти ние казваме, Господи, дай ми, помогни ми, отговори ми. И всичко е заради мен. Аз се моля и то е заради мен. Обаче Исус не обещава, който вярва в мене, ще удовлетворя всяко негово желание, ще му дам вода да пие. Той казва, от неговата отрова реки ще потекат. Тоест ти ще бъдеш, аз ще бъда източника на благословение за много други. На тая църква, която дойде на гости, която се казва Кърнт, което може да се проведе като поток или река, е, това е една от идеите им, че те постоянно се движат и текат и са обърнати към другите да пият и другите от тях. Нали? Защото те са поток. Исус каза, от отробата ще потекат реки от жива вода за другите. Много пъти ни казваме, о Господи, помогни ми, но всъщност трябва да се молим и така, Господи, нека, както си обещал, реки от жива вода да текат от моята отроба. И къде да отиват тези реки? Към мен ли? Дунав къде тече? Обратно към Германия, откъдето е произлязла? Не, тече към Черно море. На къде отива Камчия? Минава някъде от Стара планина, където извира и отива къде? Към Черно море. Тя не се връща за себе си към извора. Тя отива към морето, отива на някъде, където мине реката, захранва с вода, дърветата, полетата. Тоест, реки от жива вода не са толкова много, толкова за тебе, колкото те са за другите. Иисус обеща така, не просто ти ще бъдеш благословен, не просто аз ще снабдя твоята най-вътрешна и дълбока нужда, а това съм аз, Исус, но ти ще станеш причина за напояване и храна и живот и благословение на много други. Слава на Бога! И обаче ние като вярващи понякога заблудени от греха в света и това, което ние чуваме, хората казват, не, Исус, не, трябва кариера, трябва това, трябва дома, трябва това ще задоволи твоите нужди, ще си намериш утеха, удовлетворение от това или онова. Но Бог казва за тия неща, моят народ изоставиха мен извора на живите води. И това, за което Исус говори, реки от жива вода. Вместо да идват при мене, тичат при някой друг. И отидаха и се издълбаха водоеми. Те си казали, тази ще направим и хубави водоеми. Кладенци, басейнчета, ще сложим вода вътре. Нали? Ще ги издълбаем, ще сложим вътре вода, да имаме спокойна вода и за бъдещето, да сме подсигурени. Нали? Те си казали, ще имаме водоеми, там като напълна тая вода, тя ще стои, ние ще я затворим, тя ще е за нас. Подсигурени сме. Обаче Бог им казва, пукнати водоеми, които не могат да държат вода. Тоест, каквото и да правиш ти, ако искаш ти да се подсигуриш, твоят водоем ще бъде пукнат. Няма да държи вода. И той казва, това Израел слуга ли е? Защо тогава стана пленник? Младите лъвове ръмжаха против него и реваха и запустиха земята му. Тоест той казва, Бог им казва, къде е сега защитата ви и сигурността ви? По-надолу, по-назад той казваше следното. Ако някой вървеше и искаше да нарани Израел, в пустинята, тези, които се опитваха да го поядат, зло ги постигаше, виновни бяха сметните за виновни. Той показва, аз съм защитата ви, аз съм протекцията, аз съм той, който подсигурява вас. Ако вие търсите мен, извора на живите води, ще бъдете сигурни. Ако обаче, не, сега ще се подсигурим, ще отидем там, ще отидем еди си къде си. Ние чуем много пъти, някой отишъл за добро някъде и само за мечтал човека да отиде за добро, да се отърва от тая страна, да се махне от тук, да отиде в Германия, да отиде в Америка, да отиде в Австралия. И ние чуваме за хора, които бягат, защото казват ужас, тук не мога да живея, тук няма бъдеще за мен, тук няма надежда, няма сигурност, да отиде някъде другаде. И след това четем по новините, тос, заколил оня, убили се, еди си, къде си, това са българи, наши хора. Дали са българи, турци или роми, няма значение, но те са от България. Защо? Защото няма спокойствие, ако ще и на края на света да отидеш, защото тук разбираш ли, не искаш да стоиш и няма надежда и няма бъдеще. Да, някои страни са по-добре, но няма смисъл въобще да говорим за тях. Защото Бог казва за всички народи,
Всичките народи пред него са като капка вода в кофа, в ведро. Всички народи пред него са като капка вода в ведро. Като за нищо са смятани, казва в Исаия Господ. За нищо са смятани. Кажете ми някой народ. Господ му казва, за нищо са смятани. Няма спасение в тях. Няма надежда в тях. Единствената надежда е в Господ Исус Христос. Амин. Което не означава, че Господ не обича народите. Господ и люби народите. Бог обича народите. Той иска да благослови народите в милостта си. Той иска да им даде бъдеще и надежда в Исус. Нека Бог да ни благослови. Амин. Нека да продължим това наше размишление върху този пасаж. Вижте колко велико е то. Ако това не е истина, значи Исус просто е един голям лъжец. Ако Той ми казва, че може да удовлетвори всяко мое желание, всяка моя нужда, Той или трябва да го направи, понеже е Господ, или просто е лъжец. Но Исус не лъже. Слава на Бога! Не случайно, след като Той дари това обещание, юдейските началници казаха, трябва да го убием този човек. Трябва да го хванем. Те даже питаха, що не го хванахте, бе? Те питаха тези, които бяха около него. Никой ли не го хвана? Къде е той? Що не го хванахте? Те искаха да го убият. Защото те лееха вода, правяха церемонии, религиозни, суха религия, мъртва, в която няма никакво лично взаимоотношение с Господ, а той им казваше, при мене елате. И те искаха да го убият заради това. При мене елате. И вижте, нека да видим това в обещанието, което той даде. Нека дойде при мене, ако е жаден някой, нека дойде при мене. Кой то е някой? Някакви ще ти можеш да кажеш, ама това обещание е за младите. Реки от жив вода ще потекат от тях. Те имат сила. Не. Исус даде ли тук за българи, за американци, за евреи, за гърци? Каза ли етнос нещо? Определили какъв етнос трябва да са хората? Не. Ако някой, за всеки, който вярва, даде ли Исус тук някаква възраст? Не. Да, каза ли, ако някой е до 35 години, да дойде при мене, а ако някой е преди пенсия, то там първо тогава нямало пенсия, така или иначе, Господ тогава нямало пенсионна осигурителна система, нали? Ако някой е преди пенсия, той да дойде, защото може да даре нещо на другите. Не, без значение, няма възраст. Каза ли, пол, мъжете ако са жадни да дойдат, жените ако са жадни да дойдат, не, няма пол. Каза ли, дечицата, отделете ги на страни, това е само за големите. Но той каза, всеки, който жадува, жадува ли за нещо? Трябва да жадуваш. Ако не си жаден, няма за какво да искам аз. Няма, всичко имам. Ами, сори. Значи, ти просто няма какво да получиш от Господ. Нали? Защото не жадуваш. Но жадува ли някой, нека дойде при Исус. Няма ограничение в пол, раса, етнос, възраст. Няма. Ако някой вярва в мене, вярваш ли, пожелай това от Исус. И реки от жива вода ще потекат от отробата му. Той казва, отвътре. Това, което обещание показва, че това е свръхестествен, невероятен свръхестествен процес. Днес, ако сте забелязали, хората се имат фантазии и различни, особено фантазиите по свръхестественото са невероятни. Фантазиите по сигурността са направо налудичи и понякога. Наскоро, оне ден, един така малко е смахнат, нали, директора на националния майче беше исторически музей. Отиде в Плиска, загрева една кофа вода, пълна с нитрати, мръсоти и микроби и я изля върху главата на министър-председателя и върху някои хора от парламента им каза, това е от обещанието на Ванга. Тя е казала, ето сега, като открием този кладенец, още няколко кладенеца, България ке се оправи. И каза, това е едното от обещанието, което се изпълнява. И той се направи на жрец, на свещеник. Пуф, водата върху тях. И им каза, за здраве и успех, обещано от пророчеството. И българският народ е толкова заблуден. На другия ден веднага вестник Стандарт обяви, че са готови с 10 000 флакончета от тая същата вода да я продадат чрез вестника с всеки, който се купи вестника. Няма кой да купува вестника,
И те казаха на другия ден, готови сме, 10 000 флакончета за всеки вестник, сутринта, всеки пенсионер да отиде да се нареди 2 милиона и половина пенсионери. Нали, те купуват вестници стандарт, примерно, да четат сутринта, някакво да правят, да кажем. Да кажем. Ма не, може да не са пенсионери, може да са млади мъже. Стоят, пият кафето, вестник стандарт и се заливат с водичка, нитрати, пълна с микроби от плиска. Неотварена стотици години вода от този кладенец. Застоял, мръсна, пълно невежество, суеверие и религиозна заблуда. И е, това е българският народ в много, много места. А Исус казва, аз, ако някой жадува да дойде при мене, при Исус трябва да дойдем. Ние сме виновни, аз съм виновен, брати и сестри, понякога. Че аз мълча. Излизам навън, хората жадни и гладни, имат нужда от Исус, аз обаче мълча. Не говоря. Кой е източника на живота? Нека те да го видят в моите велики дела. В добрите ми дела, нека ме видят и да видят колко съм добър. И като видят моите добри дела, ще кажат, слава на Бога, то си християнин. Обаче това е моят грях. Трябва да изповядам. Вместо аз да кажа, Исус, той може да ти помогне. Той е източника на всичко. Аз очаквам те да видят от моите хубави дела, че те да повярват от моите дела, пък аз съм несъвършен. И те не ме харесват, защото съм евангелист, те ме знаят. Тогава как точно аз очаквам с моето мълчание да им кажа Исус е източника на всяка твоя нужда. Просто ние виждаме невежеството и ние трябва да кажем не, Исус е източника. Наистина няма да ни харесат. Много хора няма да ни обикнат за това. Те като чуят Исус настръхват. Понеже Исус е личност, Той е личността. Да говориш за Бога става. Да говориш за църквата, става. Да говориш за празници и за икони, става. Да говориш за какво ли не. Но споменеш ли Исус Христос, Той е източника, Той е личност. Това дявола го вбесява и Той не иска това да чува. Ние да говорим. Затова това е моят грях и го изповядвам. И смятам, че това е грях на много от нас вярващите. Че ние търсим друг източник, който да донесе благовестието, а ние трябва да бъдем те, които реките от живата вода да извират от нас и да отиват към другите. Да достигат другите. Исус казва, от отробата му реки, реки, както е казало писанието. Дунава, Камчия, големите реки, изберете си една река, той каза, реки ще текат. Няма да е само за тебе, за другите ще бъде. Към другите ще отива, другите ще захранва. А това каза за духа, когато вярващите щяха да приемат. Защото Святия Дух още не бе даден, понеже Исус още не бе се прославил. Аз често, нали, говоря за молитвата, но наскоро Святия Дух мисля, че ме коригира и мисля, че това беше от Святия Дух. Той ми каза така, ти говориш за молитвата, но трябва да знаеш, че аз, Святия Дух, водя хората да се молят. И Исус е източника на водата за живота. Той ми каза така, трябва да насочиш хората към Исус, защото те бягат ли към Исус, търсят ли Исус, те ще почнат да се молят на Исус, да търсят Господ. И реки от жива вода аз ще им дам, чрез молитвата тогава. Просто Святия Дух ме изобличи и каза, не говори просто за молитвата, говори за Исус и за молитвата, за Исус. И поклонението за Исус и Святия Дух. Защото Исус обеща за себе си. Аз ще ви дам Святия Дух. Аз ще ви изпълня с реки от жива вода. За никой друг не се дава такова обещание. Няма такова обещание за друг. То е само за Исус. Свързано е с Него. Слава на Господ. Слава на Бога. И не, ще завърша с това нещо. Когато Исус даде това обещание, аз си казах, понеже той казва, писанието, както е казало, къде се е казало, аз си казах, той не цитира никакви стихове, но отворих Исаия и си казах, сигурно има преди това писание. 55-та глава на Исаия. 55-та глава на Исаия се казва следното. О, вие, които сте жадни, елате всички при водите. Елате всички при водите. Значи Исус, ако е цитирал този стих, то не го казва, не каза писано е, но каза както е казало писанието.
О, всички, които сте жадни, Исус каза, ако някой е жаден, да дойде при мене. Нали така? А тук писанието се казва, о, вие, които сте жадни, елате всички при водите. Кои са водите? Исус. Исус каза, елате при мене. Писанието казва, елате при водите. А Исус стане и казва, аз съм водите. Някой жаден ли е? Трябва да дойде при мене. Няма река, няма човешка страст, няма пари, няма секс, няма любов, няма деца, няма семейство, няма нищо, което да удовлетвори жаждата, която е в твоето сърце. Разбира се, някой не се съгласява с това и казва, как така, семейството е добро. Разбира се, че е добро. Аз това го казвам, защото ние не трябва да заместваме жаждата по Исус с семейството. Разбирате ли ме? Като жени, нали, много жени не се съгласяват с това и казват, ако някой вярващ не гледа семейството си, той е по-зле от невярващ. Нали така? Да, така е. Но ако е някой вярващ, всичко, което той прави, е само заради семейството му, а пък не иска да даре на другите в служение, тогава какво правим ние като вярващи? Има един проповедник, който слушах наскоро. Тук ще направя само скоба за отклонение. Той казва следното. Представете си така. Един баща си играе с децата. Играе си с децата на поляната.